световна класа край село Венец до Карнобат. От Euralis семена, лидери в производството на сурго, показват, че тази култура може да измести изцяло царевицата. Потвърждава го и опитът на фермерите по света. Дали това важи и за българските условия, ще покаже опитното поле край село Венец до Карнобат. На площ от 65 декара опитен участък, собственикът Винпром Карнобат сее втора поредна година хибриди сурго на Euralis. От другата страна на масива за сравнение са разположени площи с царевица. Правим едно сравнение между двете култури, за да видим коя как ще се представи в тази годишните условия, каква реализация и какъв добив ще даде. Миналата година направихме така пак опити с сурго. Бях доволен спрямо сушата, която беше. Тази година също се насочих към тази култура, понеже улеснява ни работата. Засява се така в малко по-късен срок, не толкова претенциозна е спрямо валежите и дава ни така добри възможности за добиви. Заедно с опитите агрономът на Винпрома засява сурго и на производствени площи. Тази година ги увеличавам именно заради засушливия период. Миналата година имах площи около 100 декара, тази година съм ги увеличил на 750. Основният хибрид, към който се е насочил на този етап, е ЕСА Армида. За региона, в който ние работим, хибрида се представя най-добре. Какви са очакванията ви по отношение на добивите? Надявам се високи. Минимум 500 до 600 кг. Дано и годината да позволи. Културата реално има много висок потенциал. Може да се стигне до 700-800. Дали това е истина, попитахме агронома на Euralis семена за Южна България Марин Христов. Потенциала за неговия добив е около 800-900, вече въпрос и на добра година около тон. На царевицата са необходими много по-големи количества вода, отколкото при сургото, обясни Марин Христов. Хибридите на Euralis са характерни с това, че са много така пригодени към района, в който се засяват. Характерни са с това, че са сухо устойчиви. Ключът към равномерното поникване е добрата подготовка на почвата. Тъй като семената на сургото са много дребни, оптималната дълбочина на засяване е 2-4 см. Сеитбата се извършва с пневматични сеялки за окопни култури с дискове от 72 до 78 отвора при междуредово разстояние 70 см. Гъстотата на засяване варира между 23 000 и 28 000 рекултирани семена на декар. Засятите семена в село Венец ще поникнат след около 10 дни, но какво ще се случи с тях, ако не падне дъжд? Има ли някакви опасности за сургото, ако има засушаване? Точно това е целта, идеята на Euralis семена и на опита, който извеждаме тук, заедно с царвицата, която сме засели тук на това опитно поле, за да покажем, за да докажем по някакъв начин, че по време на вегетацията, когато има продължителни засушавания, да има много по-малко изпарение на влага в сравнение с другата характерна култура, царвицата. Това е така, защото сургото е с много по-малка листна маса. Това го прави адаптивно към много сухи райони, където отглеждането на царевица е почти невъзможно. Препоръчваме го като алтернатива на другата култура царвица. Вече се вижда 2 години подред какви са условията. Прекалено засушливи и няма как царвицата да вирее. А тя е една от културите, които влизат в съюзбооборота на всички фермери. Освен сухоустойчиво, сургото е конкурентно на останалите фуражни култури. Хранителните качества му позволяват включване в различни рецепти при производството на фуражни смеси в животновътството. Съдържа повече протеини, изкорбяла и по-малко мазнини в сравнение с царевицата. Освен това, всички хибриди сурго на Euralis с 0% съдържание на танини. Като фуражни качества, как се представя сурго? Не по-зле от царевицата, като хранителна стойност и кръвни единици не отстъпва в никакъв случай на царевицата. А цените удовлетворителни ли са? Миналата година специално да. Спрямо сушата и липсата на царевица на пазара бяха на смисъл ценово на едно и също равнище. Като цифри, миналата година около, мисля, че 450 лева беше тона на царевица и също толкова беше и на сургото. При положение, че климата става все по-засушлив, нямаме условия за поливане. Мисля, че културата и за в бъдеще ще се остане
в моя си отбооборот като агроном. Освен за производство на фураж, сургото може да се използва и за извличане на спирт. Ето защо е атрактивно за производство и на алкохолни напитки. Освен всичко, сургото изисква ниски норми на торене, а заради това, че житните плевели са основен проблем при културата, Euralis предлага всички семена сурго фабрично третирани с Concept 3.